Благодарим на Антон Чавдаров, Гергьов Денски Люки, Свети Георги Након и всичко това на Гергьов Ден, двора на църква, която носи името на светеца Победоносец. Тази картина сега ви показваме на живо от Арбанаси, където е Мартин Георгиев. Здравей, Христос Воскресе и честит празник! Воистина Воскресе, честит празник. Намираме се в една уникална средновековна църква Свети Георги, която е музей с дългогодишния кмет на Арбанаси Тошо Кръстев, си говорим, който сега вече е като организатор на събитията. Здравей. Председател на читалището съм. Още по-важен длъж. Още по-важен, да. Христос Воскресе. Воистина Воскресе. Какво очакваме да видим тук? И Едита и Борис са в ролята на Кони и Свети Георги. Преди 12 години след реставрацията на църквата Свети Георги, ние възстановихме традиционния празник, който ви знаете, че има 5 църкви в Арбанаси и 2 манастира. И традиция е арбанащини да всеки един храмов празник да го отбелязват. И така при нас при 12 години, не 2012 година, възстановихме този празник, защото беше възстановена и църквата по един международен проект и са финансирани от Министерството на културата. Това е уникална църква. Свети Георги е единствено тук на трон, не на кон. Да, наистина е така. И интересното е, че в този квартал миряните идват тук да се покроят. Значи на 5 църкви, 5 квартала имало тогава, хората с възможности и са така построявали като ктитори. Люки сте сложили, гледам. Е. Малко позната, между впрочем, е тази църква. Една лека критика ви отправя. Може би трябва повече музея да акцентира на нея, защото наистина това е средновековна, ниска църква. Да, значи и при тях църкви са на музея. Само манастирите са към епархията. И люлката се слага колкото по-високо се люлеят момите и ергените, по-високи ще станат посевите. Традиция ли е за Арбанаси това да се правят люлките? Да, разбира се. Това е традиция не само в Арбанаси, почти навсякъде е така. Може би малко по-различно е при нас, защото поставихме и кантар. Кантара иска да покаже, понеже влизаме в летния период, когато започват посевите да растат, есента хамбарите да се пълнят колкото се може с повече зърно. И другия сантимент е, че хората идват тук, теглят се, запазват си белечето, което е следващата година. Ще дадат пак да се притеглят, да видят има ли разлика в техните килограми. Това е малко сантимент. И това е малко известен факт, да се теглим на кантари на Гергьов. Да, разбира се. Ами, преди курбана, който е на обяд, хубаво да се притеглим предварително. Доста агнешко се изяде от българите, от народа, така че това е много хубава традиция. Едита, защо е нервна? Здравей, казвам на Борис в ролята на Свети Георги. Ами малко е нервна, защото има много хора. Притеснява тя мухите, обаче тя е много добър кон и е много послушна, любовилна и много обича деца. От колко години яздиш ти? Ами като цяло от малък яздя, но най-сериозно... Типа си много голям, като те гледал. От миналата година в спортно училище Георги Живков влязох и почнах да се занимавам с конен спорт. Чудесно, супер. Трудна ли е ролята на Свети Георги? Ами не, на мене даже ми е много приятно и забавно. Добре. Едита, освен мухите, какво е притеснява? Нищо, тя е много добра кобила, съвсем спокойна, но просто и тя се кефи на днешния празник. Добре, нека да видим и децата с люките, които са тук в прекрасна си. Здравей, как се казваш? Виктория. Виктория, честит празник. Благодаря и на вас. Това е откъде го научи, че трябва да се седне на люлката на Гергьов ден? От училище. Добре, защо танцуваш народни танци? Какво те привлича? Може би ми хареса, не знам. Харесва ми да танцувам народните танци. Мама и тати ли са в основата, те натиснаха? Ами, мама танцува като малка. Ето. За това. Добре, какво ще изиграете днес? Шопски танц. Шопски танц очакваме, гергьовски люки. Ами, господин Кръстев, още нещо да кажете, което не знаем, освен че хората се теглят на кантари по Гергьов ден. Това ме изуми. Ами, другото, което е, че веднага след като приключат тук народните танци, които ще бъдат изпълнени от детския фолклорен състав Болярчета, след това ще има една лекция в
църквата, да се запознаят така с нейната история, реставрацията и някои подробности, които специалиста може да ги каже. Арбанаси е архитектурен резерват. Особен статут има, особена магия има в това село. Как вие гледате, ако погледнем малко по-общо на туристопотока, как се промени във времето след пандемията? Въобще има ли нещо, което вие усещате толкова дълги години, грижейки се за статута на това село? Ами мога да кажа, преди пандемията достигнахме един връх около 180 хиляди неорганизирани туристи. Сигурно организираните са, може би, толкова, без да остават да приспиват. След това понамалявам, но виждам, че отново тръгнаха групите и събота, неделя много чужденци има. Румънската реч е най-много, както навсякъде в нашите курорти. Но въпреки това има много българи, които идват и скоро време се направи една анкета, кои исторически обекти са най-интересни за българския турист. Излязоха Велико Търново и Арбанаси. Добре. Успехи пожелавам. Тошо Кръстев, председателят на читалището в Арбанаси. Аз си оставям с картина от Гергьовските люки, Едита Кобилата и Борис, който ще е в ролята на Свети Георги Победоносец. След малко започва на живо всичко. Прекрасна атмосфера. Благодарим ти за това включване от Арбанаси, Мартин Георгиев. Уважаеми зрители, това е финала на твоя ден днес. Последното ни празнично издание. Утре сме от 9 до 12, стандартно работно време. Пожелавам ви невероятен старт на новата седмица. Утре е работен ден. Днес обаче е последния празничен, така че насладете му се. Времето е прекрасно. Хубав празник да имат всички, които отбелязват своя имен ден днес.